Започваме с нещо красиво, Мария и уважаеми зрители, гледайте внимателно, нещо красиво и романтично, което напомня за наближаващия празник на влюбените, 14 февруари. Боби, да се притеснявам ли? Не, напротив, то е свързано с полярните сияния, които зачастяват заради повишената слънчева активност. Знаете, когато има изригване на слънцето, заредените частици достигат земната магнитосфера и резултата са тези красиви сияния. А ето фотографът Клаудио Коми засне как влюбен използва сиянията за фон, на който да предложи брак на своята любима. Романтичното предложение е направено в шведския национален парк Абиско. Според фотографа, влюбената дама е казала да. Ако и вие сте решили да предлагате брак на 14 февруари, преценете дали не е по-добре да платите сметката за ток или парното на любимия човек. Това също доста ще го зарадва. Но пък да не забравяме, че тогава, освен на Свети Валентин, празника на влюбените и Трифон Зарезан, така че да празнува кой каквото иска и да се наслаждава на тази красота. Романтично предложение. Много е красиво, Боби. Благодаря ти, че вкара все пак тока и повишаващите цени, да има и аз какво да добавя. Живия живот. Ще си говорим за това предаването.